Къде сте, бе? Тук виждате колко е щастлив Рафи, когато приятеля ми дойде. Той всеки път супер много се радва на всеки, който се върне в къщи или който не е виждал отдавна особено. Той също иска джунери. Раф! Влизи, Рафче. Мишче, късото. Да души месото. Миричък толкова не си се радвал никога. Времето навън беше прекрасно, около 15 градуса, с слънчице, просто страхотно и решихме с Рафито да излезем малко на следобедна разходка. Както виждате, той отново е изключително любопитен, иска да подуши всичко и е доста ентусиазиран. Те са много дебели. Какво ще кажете? Как се чувствате? Времето е... Абе, не е английско време, това е супер. Това не е английско време. Да, сега сме решили общо взето да се разходим и ходихме да си вземем различни неща за пиене, като аз съм против това по принцип. Не мисля, аз съм че много е за. здравословно. Няма слушайте хора. Ние не малко разбирам. Аз не мисля, че това е полезно, защото няма как да е синьо и да няма някаква химия вътре. Просто е абсурдно. Това няма логика. Реално. Аз си харесвам повече натуралните соки. Може да си... Реших да дигна Рафи, защото постоянно по земята има стъкла и той може да си нарани лапичките, което няма да е много хубаво за него, както и за нас и също за всички, така че... The silence man in the background. Ще се претрепя. Рафи! Какво става, миличко? Много е в момента хайпнат. Просто му е толкова интересно. По принцип ще го пусна, но въпросът е, че тук има кучета, които са в огради, в смисъл зад оградите и те си пазят териториите. Затова трябва да сме много на щрек. И да ти рейсва постоянно. Тук още му е доста непознато и се чувства несигурно. Рафи! Рафи! Оши. Знаете марката? Виждали сте я? Чували сте я? Аз предпочитам, както казах вече, сокчета. Не, те сокчетата няма по принцип химия. И да има със сигурност е по-малко. Ето виж, Рафи. Сипи му пак. Ето виж, търси милото. Ами Рафи си легна. Аз мислех, че ще иска да пие вода, но уви. Може би иска сянка. Да, може би му е много жега така. Добре, че не му взехме дреш. Буквално локвата това се не е... получи във форма на сърце, така че... Това не е било нарочно, хора. Да, не беше нарочно, просто Рафи е любов и за това се случи. Общо взето, гледането на толкова малко куче, той е вече на 7 месеца, изисква винаги, когато излезеш навънка, да имаш вода на разположение, награди, както и пликчета за пиш и глупости за пиш, какви ги трънка, за акота, като честно казвам тук в нашето място, където живеем, никой не си събира нещата. Но аз го правя, защото просто аз се чувствам по-добре по този начин. Някои места от квартала приличат на бунище, но, нали, аз просто се чувствам по-добре, когато си събирам на кучето изпражнения. В смисъл, не обичам да оставям. Някакси много е гадно. Къде сте, бе? Тук сме. Няма къде да бягаме.
Не може да избягаме от тебе, не може да се скрием. О, между другото, само как е израснал това дърво. Това е много яко. Това е много Едно странно. изваяно, ама само се е изваял. Та ние пак си дигнахме рафито, защото тук са огради. Ето го. И по принцип, както може да се види, Този е голям. има много големи кучета. Този в момента реално е заспал, но ако беше буден. Но ще се наложи да вземем след време такъв кучешки термос, защото се опитахме да му дадем да пие вода от ръка, но той просто не искаше. Така като гледам отгоре, идва още едно йорки. Здравейте! Здравей. Той е голям разбойник. Разбойник, вижте го. Ще го разруши. Вижте, не ми пука. Вижте му лицето. Вижте това лице. Вдъхва ли ви доверие? Със сигурност. Той се радва, че батко му се върна. То не е още, че май си е влизал в това. И ме целуна. Две котки са застанали под дървото и си почиват. Ето едната сега. Разбира се, Рафи няма как да изпусне да се порадва на котките. Това е едно от любимите му неща. И да, просто... Рай, какво да ви кажа? След като се порадвахме на котките, срещнахме една приятелка на Рафъл, с която той много обича, просто когато я види е изключително щастлив. За жалост обаче тя е от друг вид, но все пак са големи приятели, голяма любов. Рафи се видя с неговата приятелка и сега е много щастлив. Рафи, какво става, миличко? Големи гаджета, голямо нещо са. Абсолютно. Между другото, тази прическа с едно съм римски войник. Аве Цезар. Ами това е хора от нас. Радваме се, че гледахте Да. видеото. Ако ви е харесало, натиснете палеца нагоре. И да не пропуснете да се абонирате за нашия канал. Да, ще бъде много хубаво. Ако искате да видите още от живота на Рафи и разбира се от нашия. Все още нямаме линкове, тъй че Все още Все още няма, нямаме. да. Още сме в началото. И така, довиждане! Чао.